Това беше двустранна среща. Целта беше да обсъдим въпроси от двустранен интерес. Говорихме основно за следваното възстановяване на Украйна и участието на България в това, в областта на енергетиката основно, в областта на търговията, в областта на корабоплаването, в областта на инфраструктурата и в контекста на предложение, което гръцкият премиер постави за връзка сухопътна и железопътна връзка от Александруполис до Одеса. Вече 1200 дни продължава агресивната война на Русия срещу Украйна. Същевременно продължава и смелата борба на украинския народ да защитава своя суверенитет и своята териториална цялост. Няма европейска държава, с изключение на Беларус, независимо от това дали е член на Европейския съюз, независимо от това дали е член на НАТО, която да не подкрепя усилията на Украйна в тази справедлива за украинския народ война. Много е важно, когато говорим за постигането на устойчив и траен мир, това да минава през ясни и конкретни стъпки. Такива предложения, които се правят от украинска страна за преустановяване на военните действия, т.е. за постигане на примирие, което даде възможност за размяна на военнопленници, за връщане на отвлечените украински деца в родината, за съжаление се посреща с ултимативни искания от руската страна, което не дава гаранции и това се подчертава както от посредничеството на Съединените щати, така и от невъзможността по време на преговорите в Турция с сътрудничество и посредничество на турската страна да се постигне съществен напредък в тази посока.